Планира се увеличение на таксата за радио и телевизия в Германия. От 2027 година най-вероятно ще плащаме месечно по 18 евро и 64 цента. Да, таксата се увеличава само с 28 цента, но това, което трябва да знаете е, че в Германия има около 48 милиона домакинства, които плащат тази такса всеки месец. Тези нищожни 28 цента означават, че медийните гиганти ADR и CTF ще получават над 150 милиона евро допълнителен приход годишно. Да, чухте добре, 150 милиона допълнително годишно върху обичайните 9 милиарда. А каква е реакцията на хората в Германия? Много хора се съмняват, че държавната телевизия е неутрална. Обвиненията са в политическа пристрастност, пропаганда и обслужване на политически интереси. Според последни проучвания, повече от половината хора, които живеят в Германия, не вярват в държавната телевизия и в новините, които са принудени да плащат. Ситуацията е толкова напрегната, че няколко федерални провинции се обявиха против промяната. Политиците знаят, че ако одобрят наистина тази промяна в момент на икономическа криза, може би ще загубят следващите избори. Въпросът е, трябва ли една демократична държава да те задължава да заплащаш за медии, на които нямаш доверие, и вие изобщо гледате ли немски новини? Ако гледате, според вас колко обективни са те?